Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестлава в нашия канал. Днес обещаният от мен експеримент ще бъде реализиран. Предложих така една идея, която ми хрумна, свързана с това от 10 различни дека с карти да изтеглим по една карта и да видим какво послание ще се появи, доколко ще се повторят посланията в търсене на отговор на въпроса по пътя на моята щастлива съдба ли съм вече. Послание до края на 2022 година в общата енергия. Аз си го представям последния начин. Или ще се дублира енергията на така голяма част от картите, които ще излезнат, т.е. да са сходни като енергия или дори едни и същи, или тези 10 дека, които виждаме, да ни подредят една история, която ще бъде по пътя на щастливата съдба ли съм вече, отговор с послание до края на 2022 година. Каквото и да дойде, то ще бъде интересно и вълнуващо. Ще видим как ще работи енергията. Тази идея ми хрумна, защото така за себе си, като съм правила лични рейтинги върху една и съща тема или въпрос, независимо какви декове с карти съм хващала, съм излизали едни и същи карти и дори в някои моменти, когато не ми е харесвал отговора или пък е бил прекалено позитивен, съм си казвала, сега ще опитам и с този, и с този, и с този дек и винаги са излизали едни и същи послания. Сходни неща се случват и при хора, които така често си правят личен ридинг върху дадена една и съща тема и доста често се получават едни и същи дублиращи се буквално отговори чрез личен ридинг в различни периоди. Така че ще бъде супер интересно и вълнуващо. И сега ще разберем как работи енергията в този формат и с какво тя ще ни бъде полезна. Ако желаете личен ридинг, не в такъв формат, а в стандартен формат, можете да ми пишете на blestlovereadings@gmail.com или на лично съобщение във Facebook страничката. Нямам търпение да започнем, така че давайте! Послание до края на 2022, по пътя на моята щастлива съдба ли съм вече? Това съм сигурна, че всеки се пита. Започвам с една карта от първия дек да изкараме. Послание до края на 2022. По пътя на моята щастлива съдба ли съм вече? Послание до края на 2022. По пътя на моята щастлива съдба ли съм вече? Тук имам двоумение. Сега ще видим коя карта ще излезне. Добре, излезна. Четвърти дек. Послание до края на 2022. По пътя на моята щастлива съдба ли съм вече? Това е обща енергия, общо послание за всички хора в канала. Послание до края на 2022. Пътя на моята щастлива съдба ли съм вече? Послание за всички от Блестлав. По
послание до края на 2022, по пътя на моята щастлива съдба ли съм вече? Послание до края на 2022. По пътя на моята щастлива съдба ли съм вече? Осмия дек. Послание до края на 2022. Пътя на моята щастлива съдба ли съм вече? Интересно, че на повечето декове ми резонира, като ги разбъркам тази най-горната карта. Почти при всички така се получи. Така, послание до края на 2022, девети дек, по пътя на моята щастлива съдба ли съм вече? Десетият дек. Послание до края на 2022. По пътя на моята щастлива съдба ли съм вече? За всички от мисия Блестлав. Така, еми скъпи мои, готови сме с картите. Така ще бъде интересно да видим какво става. Започваме с прочета на енергията, но предлагам първо да отворим една по една картите и да видим какви са те от различните декове. Посланието е до края на 2022 с проверка на това дали вече сте по пътя на вашата щастлива съдба. Първата ни карта от първия ни дек, Nine of Coins. Сега първо ще ги отворим и след това ще видим. Ако трябва да отговоря с да и не, като за начало, тук имам едно да. Да по пътя на твоята щастлива съдба си. Просто като енергия на самата карта. От втория дек имаме Temperance. Също имаме едно да тук. От третия дек имаме Page of Swords, което е също така положителна карта. Четвъртия дек имаме Ace of Pentacles, което отново говори за да, по пътя на твоята щастлива съдба си. Петата карта е на Императора, което също е положителна енергия. Шестата е на Two of Cups. Супер! Също да. Следващата е на Four of Wands. Също да. Следващата е на Кулата, която говори за промяна. Промяна. Която също излиза като положителна. Ten of Swords, която също говори за необходимостта от промяна. И последната е на Four of Wands. Повтори се енергията на Four of Wands. За мен, скъпи мои, отговора на въпроса по пътя на моята щастлива съдба ли съм вече за всички от мисия Blessed Love, отговорът е да, но тук за мен се разкри една много интересна история, която сега ще ви разкажа. Само искам тук да ги разбъркам картите, за да ви разкажа историята. Историята е любовна,
хубава. И сега ще ви я разкажа. Така, скъпи мои, започваме с историята, която тук се разгърна. Историята е такава, че някога назад във времето вие сте получили точни и ясни знаци от съдбата, че е необходимо да израствате и да се променяте, за да постигнете самочувствие, просперитет и личностно развитие, с които да подкрепите себе си, своето самочувствие, своята себестойност, това да се чувствате успели в живота, като личност, като човек, може би сте учили или сте работили, дали сте много от себе си там, но най-вече сте имали уроци, свързани с това как да излекуваш болката. Имало е момент, в който така сте били много наранени от неща, които са ви се случили, но тези неща са се случили препятствия, наранявания, предателства и прочее, за да може ви именно да добиете тази лична сила, която не малко време ви отнело, за да изградите. Не малко време ви отнело, за да се излекувате. За някои от вас може да сте имали и истински здравословни проблеми, а за тези, които не са имали истински здравословни проблеми, проблеми на егото, проблеми на душата, проблеми на с това кой съм аз и какво представлявам. И до края на годината това, което виждаме, че най-после времето така за работа приключва. Имаме кулата, с което това е двустранна енергия. Едната енергия, че тогава, когато са ви забили нож в гърба, така да се каже, или когато сте били на дъното, това за вас е било като да сте неподготвени, като да сте рухнали, като да трябва да започвате от нулата, за да се изградите наново. Но от друга страна, кулата до края на годината идва и като край на процеса на лечението. Т.е. до тук беше търпението, лечението, чакането и прочее, което ти си вложил, за да израснеш и да станеш това, което си днес. За някой от вас, ако все още не се препознавате, че сте минали по този път, това означава, че пътя за вас предстои. Дайте си време, бъдете търпеливи и вложете в себе си, за да може да бъдете едни пълноценни, цели и хармонични хора за следващата фаза в живота ви. Тоест, това, което виждаме до края на годината, посланието е, че трябва да се прояви така грижа за себе си. А за тези от вас, които така отдавна отлагат някакви болешки, да отидат на лекар дори, или да се погрижат, да идат на масаж, или да идат си пуснат пълни изследвания, или да отделят време за сън, за почивка и прочее, направете го. Това е необходимо, за да може да влезете в новата си фаза и така се каже в пътя на щастливата ви съдба. Като цяло посланието по първата част е, че трябва до края на годината да се грижите за себе си, физически, психически, емоционално да сте добре, да се грижите за вашите идеи, планове, мечти и това е време, по-скоро лично време, така би го нарекла, за да може да сте готови за новата фаза вече 2023 година. Сега, щастливата част, която идва в историята, по пътя на щастливата съдба ли си вече? Абсолютно и категорично да, всички тези от вас, които са минали през този процес, за който говорихме, или до края на годината ще го завършат, във вашия живот се отваря пътя на новия път на щастието, на щастливата ви съдба и това идва с енергията на това да срещнете сродната си душа, да срещнете човека предначертан за вас, да срещнете този човек, с който вие ще имате семейство, с който вие ще имате бъдеще, или ако вече сте обвързани, това ви предстои като пътя на щастливата ви съдба е брак, нов дом или така, реновиране на вашия стар дом, домашен уют, хармония, щастие. Особено така да кажем дамите, които са мечтали за любовта, към вас идва един император, който ще бъде вашият благословен от съдбата партньор. Тези от вас, които са страдали в любовта и така са били разочаровани, предадени и това било част от лечението, идва новото начало, скъпи мои, за вас. Ще срещнете сродната си душа, ще срещнете вашата половинка,
ще отворите вратите на нов дом, ще изградите щастливо бъдеще. И аз вярвам, че до една година ще имате всичко, за което сте мечтали някога. Хармоничен партньор, дом, семейство, някои от вас деца и всичките ви мечти ще се сбъднат. Така че, скъпи мои, това послание е, както видяхме, като една малка история, в която имаме един, два, три пъти карти на любовта, на партньорството, на сродните души. Имаме партньорите тук готови за това да споделят тази любов. Имаме едно огромно търпение, което е проявено по пътя на личното израстване. Разбира се, имаме и предистория с така рухвани разочарования, но всичко това нещо ще остане зад гърба ви. Така че посланието е, че до края на 2022 трябва да завършите този процес по така, лечението, да кажем, на вашето минало и на вашите физически тела, ако някой има проблеми. И живот и здраве от януари месец нататък се дава изграждане на хармонична връзка, която да доведе до едно дългосрочно бъдеще между вас и вашия бъдещ партньор. За тези от вас, които още не са го срещнали, ще го срещнете. Много внезапно може да се случи това, може да се случи и в интернет пространството. За тези от вас, които вече знаят кой е този човек, очаквайте разцвета на вашите взаимоотношения през 2023 година. И една финална карта от хайде още един дек ще изкарам, за да завършим 11-та карта. 11-та карта нека да ни даде финалното най-важно послание до края на 22-а, което трябва да знаем тук и сега. Падна веднага, да я видим. Seven of Pentacles. Вярвам в моите идеи и следвам моята посока. Питахме пътя на моята щастлива съдба ли е това вече? Да. Seven of Pentacles говори за енергия отново на търпение и на изчакване. Може да има някаква идея на забавяне в реализацията при вас. Тя да се случи до 7 месеца от сега. Но при всички положения най-доброто предстои. Дали ще проявите доза търпение още известно време? Не мисля, че от такова голямо значение, предвид, че хепи енда е на прага. Хепи енда е на прага. Бъдете търпеливи, спокойни, вярвайте в своите идеи, в своята посока. Работете върху личната ви така почивка, спокойствие и израстване. И не се напрягайте, защото най-доброто предстои. Това беше посланието. За мен се разгърна изключително интересно и ползотворно. Оставете своите коментари и емоции отдолу в коментарната секция. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро. Чао! Blessed love!